Постигаме колективен имунитет в края на юни или най-късно август. Това ще зависи от желащите да се вакцинират всеки ден. И още отварят паровете и дискотеките. Кога падат часовите зони за пазаруване на млади и възрастни в супермаркетите? Започваме. Президентът ще връчи третия мандат за правителство на БСП. 5 май. Партията все още няма решение какво ще прави с мандата. Ще го обяви след Национален съвет. Разбира се, с ГЕРБ не може да се водят никакви разговори. Това е така, пред скоби изваден. И отново въпросът е правителство или избори? Заявките на партиите. И още приеха окончателно промените в изборния кодекс. Как ще гласуваме по време на следващите избори, когато и да са те? България прогони още един служител на Руското посолство в София и поиска Русия да помага за разследване на взривовете в български военни складове. Отговорът на Москва. Русия реагира и ще реагира. Прокурори на мълчалив протест в защита на спецсъдилищата и спецпрокуратурите. На Велики четвъртък започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Третият мандат за съставяне на кабинет отива при БСП. Държавният глава Румен Радев обяви, че ще го връчи на 5 май. И така, какво следва? Лидерът на социалистите Корнелия Нинова свика извънредно заседание на изпълнителното бюро на партията. То свиква Национален съвет на БСП и там ще решават какво да правят с мандата. Но за всичко това, Тихомир Игнатов следи темата. Добър вечер. По всичко личи, че политическата интрига относно връчването на третия мандат се задълбочава. На този етап от БСП са изключително пестеливи в коментарите си относно това какви ще бъдат политическите им ходове от тук нататък. Днес Корнелия Нинова заяви, че преговори с ГЕРБ са невъзможни. Какво ще бъде позицията на БСП ще стане ясно в събота на 1 май след тържествения митинг-концерт по повод празника на труда. Новината за връчването на трети мандат предизвика и остра полемика сред останалите политически формации. Вижте подробности в следващия репортаж. След като стана ясно, че президентът Румен Радев връчва мандата за съставяне на правителство на БСП, от левицата останаха лаконични относно бъдещите си планове. Решението ще бъде на нашите колективни партийни органи какво да предприемат. Разбира се, с ГЕРБ не може да се водят никакви разговори. До Националния съвет не коментираме темата. Действаме си по устав, ред и правила, каквито има в нашата партия. Малко след изказването си, лидерът на БСП Корнелия Нинова свика извънредно заседание на изпълнителното бюро на БСП. Вместо на Позитано 20, заседанието се проведе в стаята на парламентарната група и продължи близо 3 часа. Взехме решение да свикаме Национален съвет на 1 май от 2:30 след тържествения ни митинг-концерт по повод празника на труда. Веднага ще проведем и Национален съвет. За евентуални нови избори, виждате ли така политически хоризонт за управление и въобще може да се говори за евентуална политическа стабилност? По-дългосрочен план. Желая да има политическа стабилност, но нека едно по едно да вървят нещата. Решението за връчването на третия мандат предизвика реакции в кулоарите на парламента. Като гледам нещата, вървим към избори, но до последно можем всички да се изненадаме, защото това, което се опитаха да направят срещу българите в чужбина, наистина беше срамно и арогантно, но за това станахме на крака в крайна сметка. Ние им стигнаха гласовете и нашето предложение беше прието, за да може всички българи в чужбина да ги накажат на бързи избори. Водещото за мен е като персона. Водещото е тези хора да стават за работа. Ако стават за работа, не ме интересува дали са партийни активисти или са граждани без партийна принадлежност. Право на президента на републиката е да избере коя ще е третата политическа сила, на която ще връчи мандата. Бих искала обаче да апелирам към Българската социалистическа партия при вземането на решението дали ще правят някакви консултации, да върнат бързо мандата, защото ясно е математически, че без ГЕРБ
и има такъв народ, не може да се състави правителство. Мисля, че става неизбежно отиването на избори. Впрочем, аз го предсказах още в нощта на изборите, като как, че този парламент може да издими като мокър фас. Мисля, че наблюдаваме това се случва. Виждаме в зала, че всъщност се прави кампания много повече, отколкото законодателство. Така че това е положението. Ние от Движението за права и свободи изразихме нашата позиция и начина на разчитането на изборните резултати, а именно, че българските избиратели на 4 април избраха промяната. Освен това, не имахме възможност и да заявим нашата позиция, че партиите, които загубиха избори, говоря за ГЕРБ и БСП, ние няма да ги подкрепим, ако те предложат кабинет. Президентът Румен Радев ще връчи мандата за съставяне на правителство в сряда. Другата важна новина от парламента днес. Депутатите приеха промени в изборния кодекс. Очаквано ГЕРБ атакува предложенията на вносителя от Има такъв народ за отпадане на ограниченията за изборни секции в чужбина, спускането на Централната избирателна комисия, видеонаблюдението при броенето и за оставане единствено на машинното гласуване. Народните представители удължиха работното си време до приемане окончателно на поправките в изборния кодекс. Деси Маркова и Цветелина Катанска следят дебатите и решенията. На очакваните предсрочни избори отпада ограничението за брой секции в чужбина. Това стана след като депутатите намалиха изискуемия брой заявления за откриване на секция. От БСП обвиниха новите партии, че обслужват ДПС. Кого обслужва това предложение? Трябва да се отговори веднага. То обслужва Движението за права и свободи. То връща Република Турция като решаващ фактор в българският изборен процес. То позволява на Анкара да е брокер в българския парламент. Тук няма мисъл за вас, тук има лицемерие. Най-вероятно ще видите мнозинство от ГЕРБ и БСП. Беше уникално глупаво съсредоточаването, съедно ще гласуват турци. Там е акцента. Всъщност говорим за български граждани, които са по целия свят. Вие като се погледнете в огледалото, виждате нещо друго. Както ви попитаха хората в Великобритания. Този текст вече беше гласуван, ако не сте разбрали. Вие орязахте възможността на българите в чужбина да гласуват. И това е срамно. За мен са по-важни не тези, които плащат данъци на английската кралица и на някой друг, а българите, които живеят тук и плащат данъци за нашите пенсионери. Когато се изговарят някои неистини в залата, да правите забележка, защото в България няма български турци, а има турци, родени в Република България. Още на следващите избори ще има и нова ЦИК според решението на депутатите. Броят на членовете ще бъде намален от 23 на 15 и ще се назначава от държавния глава след публично обсъждане. Според ГЕРБ, от Има такъв народ дават повече правомощия на президента. Вие давате повече правомощия на президента, на който аз лично нямам вяра. Как ще ми гарантирате, че следващите избори ще бъдат честни? Как? Този човек излезе и взе страна. Когато един президент вземе страна, аз не съм сигурен в неговата безпристрастност. А вие давате в него още един лост в следващите парламентарни избори. И върха на наглостта е, че самия той ще бъде избиран с ръководство от ЦИК, което той ще назначи. А що се отнася до фиксацията ви за президента, много сте забавни. Знам къде ви стяга чипика, образно казано. Проблема е, че той президента ще издаде указ за членовете на ЦИК, които всички парламентарно представени партии ще предложат. Той няма да се избира. Той ще назначи тези, които ние предложим. А за Радев, що не си говорите с него направо, директно? Видеонаблюдението след края на изборния ден също беше прието. Технически то трябва да бъде осигурено от Министерски съвет. ГЕРБ, СДС и ДПС се противопоставиха на изцяло машинно гласуване, което няма да важи само за секциите с под 300 души и за секциите в чужбина. От БСП настояха за машинното гласуване. Нека да има и хартиена бюлетина, за да може да има възможност и алтернатива тези хора да гласуват. Друг много важен момент да не забравя. В малките населени места, ако примерно спре тока или каквото иде, машината може да работи на батерия не повече от 2, максимум до 3 часа. Нали ви е ясно защо искате хартиеното гласуване? Защо? Не ви ли е ясно? Да ви го кажа още по-ясно. Защото само с хартияни бюлетини можете да печелите избори. Бързо гласуване няма да решим основния въпрос, който витая днес в залата. Само няколко пъти от новите политически формации
си позволиха да кажат, че нямат доверие в изборния процес. Малко след 18 часа от ГЕРБ СДС съобщиха, че ще внесат жалба в Конституционния съд по отношение на машинното гласуване. Смятат, че с взетото решение днес са нарушени правата на хората. А вицепремиерът и министър на отбраната в оставка Красимир Каракачанов призова президента Румен Радев да наложи вето върху изборния кодекс. Поводът за недоволството му са гласуваните днес промени, които премахват ограничението на броя секции в държавите извън Евросъюза и по-точно Турция. Такова ограничение беше предложено през 2016 година от ВМРО. Сега към друга от горещите теми на седмицата. Ново напрежение по оста София-Москва. Външното ни министерство обяви помощник на военното аташе в Руското посолство за персона нон грата и поиска Русия да окаже пълно съдействие в разследването на взривовете и опитите за отравяне на Емилиан Гебрев у нас. Външният министър Екатерина Захариева проведе сериозен разговор с посланника на Руската федерация в София сутринта. По-късно, говорителят на Кремъл Дмитрий Песков нарече позицията на България и Чехия шизофренична. Иво Никодимов работи по темата. Здравей, Иво, знаем за тази среща между български външен министър и руски посланник в София от вчера, но не беше обявено какво ще си говорят днес. Знаем ли вече? Добър вечер. Срещата между външния министър в оставка и руския посланник продължи малко повече от час. Във Facebook профила си Захариева съобщи, че заявила пред посланник Митрофанова, че страната ни е част от Европейския съюз и НАТО, но това не означава, че имаме стопани, както твърди руската дипломатка пред наши медии. Българският външен министър е отбелязал още, че българските служби работят единствено в интерес на националните ни интереси и е настояла Руската федерация да окаже пълно съдействие на българските власти в разследването на взривовете в български оръжени складове, унищожаването на веществени доказателства при пожар и отравянето на трима български граждани, за да може да бъдат разкрити извършителите и предадени на съд. Рано тази сутрин на работно съвещание при премиера Бойко Борисов разговора Захариева обсъди разговора си с предстоящия си разговор с Митрофанова. Знаете, че нашия стремеж е да развиваме равнопоставени и нормални отношения с тях, но винаги, когато се засяга националната сигурност на Република България и се извършват действия в нарушение на международните ангажименти на двете страни, ние реагираме. Особено за палежа в склада беше извършен толкова професионално, че чак сега, когато подредиха целия пъзъл, стана ясно, че и той не е случайен. А са изчезнали и изгорели веществените доказателства от предишните взрива. Така че, вчера и прокурорите много ясно казаха, че докато тече следствието, по-малко да се говори, но безкомпромисно. Аз съм убеден, че ти ще можеш много ясно да разграничиш дружбата, православието, църквата, всичко това. Те са наши приятели. Няма да шпионстват тук. Митрофанова напусна външно министерство малко след 11 часа, видя камерата ни, но не слезе от автомобила си, за да отговори на въпросите ни. По-късно, чрез Facebook профила на Руското посолство у нас, беше съобщено, че посланничката е получила нота, с която страната ни обявява за персона нон грата, помощник на руския военен аташе у нас. Реакцията от Кремъл не закъсня и тя дойде чрез говорителя Дмитрий Песков, който в ефира на Първи канал коментира, че цитирам: действията на Чехия и България предизвикват само раздразнение, съжаление, неразбиране и желание за промяна на тяхната шизофренична позиция. Ответни мерки, разбира се, виждате, че има. Русия реагира и ще реагира. Подобни абсолютно неприемливи, провокационни стъпки и абсолютно неприемливи и неоснователни, лишени от доказателства обвинения към Русия, няма да останат без реакция. Във всеки случай, действията на Русия ще отговарят на нашите интереси. Срещата Захариева Митрофанова се проведе само ден, след като прокуратурата обяви, че разследва участието на шестима руски граждани, служители на ГРУ в осъществяването на 4 взрива в оръжени цехове и складове у нас в периода от 2011 до 2020 година.
Благодаря. Иво Никодимов с развитието по напрежението между София и Москва по шпионския скандал. Ето и още една реакция от Русия. Това е по второто искане на българската държава. Москва е готова да съдейства на София в разследването на взривовете в оръжените складове, в случай, че постъпи такова искане. Говорителката на Руското външно министерство Мария Захарова отбеляза, че не би искала да дава оценка дали последните събития, отношенията между Русия и България са влезли в задънена улица и изтъкна, че приоритет за Москва е сътрудничеството. Но на враждебни действия се дава отговор. И на този фон Европейският парламент прие резолюция, в която депутатите предупреждават за тежки последствия в случай на нашествие в Украйна от страна на Русия. Според резолюцията, подобен сценарий трябва да доведе до незабавно спиране на вноса на нефт и газ от Русия в Европейския съюз, изключване на Русия от платежната система SWIFT и замразяване на активи и отмяна на визите за Европа на всички олигарси, свързани с руските власти. Евродепутатите отново подчертават, че държавите членки на Европейския съюз не следва да продължават да бъдат гостоприемна среда за руски богатства и инвестиции с неясен происход. И настояват държави членки като Кипър, България и Малта да преустановят своите режими за предоставяне на гражданство срещу инвестиции или така наречените златни паспорти. Прокурори и следователи излязоха на мълчалив протест пред съдебните палати в много градове от страната. Причината – приетите на първо четене промени в закона за съдебната власт и наказателно-процесуалния кодекс, с които се закриват специализираните съдилища и прокуратури. Прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет определи предлаганите промени като политическа намеса в съдебната система и опит да се дестабилизира системата. Прокурорите видяха в приятите на първо четене от парламентарната правна комисия промени, с които се закриват специализираните съдилища и прокуратури – бубизъм. Според представителите на държавното обвинение, целта е да се унищожат по думите им работещи структури заради интересите на чужди държави, както и за да се осигури личният интерес на разследвани и подсъдими. Определени обвиняеми и подсъдими, които разполагат със значителни парични средства, да избегнат наказателна отговорност. Ние не можем да си обясним каква е друга целта. Шефката на специализираната прокуратура подчерта, че благодарение на работата на колегите и мониторингът върху страната ни по тема организирана престъпност е свален от Европейската комисия. Според Маджарова, през последните години работата на специализираните съдилища и прокуратури е дала добър резултат. Тук сме, защото според нас, по вътрешното ни усещане, върховенството на закона отново е в опасност. Тук сме заради обикновените български граждани, заради гражданското общество, защото то следва да бъде информирано. Протестът на прокурорите и следователите беше подкрепен от обвинител номер едно. Иван Гешев подчерта, че е при колегите си не в качеството на главен прокурор, а като редови магистрат. За да подкрепа колегите си, които от друга страна са тук, за да демонстрират, че искат да защитават интересите на българските граждани и общество. Аз съм само по тази причина тук. Час след протеста на извънредно заседание се събра прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Според кадровиците, приятите от депутатите промени в закона за съдебната власт и НПК нарушават принципите на законност, разделение на властите и независимост на съдебната власт. Според прокурорската колегия, закриването на специализираните съдилища и прокуратури ще възпрепятства приключването на вече започнали дела и разследвания. Изразяваме острото си несъгласие от така приетите промени в тези два закона, като считаме, че същите представляват засягане на принципа на законност, на принципа на правовата държава и на независимостта на съдебната власт. Декларацията на прокурорската колегия е изпратена до Европейската комисия, Европейския парламент и посланиците на страните членки на Европейския съюз, Съединените щати и Великобритания. Коронавирус. Възможно е още в края на юни да постигнем колективен имунитет, но разбира се има условия. Трябва да увеличим поне двойно вакцинираните на ден. Прогнозата на здравния министър в оставка Костадин Ангелов. Утре отварят зелените коридори в цялата страна. Ще се вакцинира предимно с ваксината на Pfizer. До сега от нея са поставени над 400 000 дози, от тази на AstraZeneca 256 000, а от ваксината на Moderna малко над 100 000 дози. С по две дози до сега в България са малко над 190 000 души. Пак да кажа, ако запазим този темп на вакциниране, който е в момента,
края на август България ще постигне колективен имунитет. Ако увеличим темпа на вакциниране, тъй като имаме възможност да го направим, благодарение на доставките, които имаме на ваксини, през месец май са 50 000 на ден от Pfizer, през месец 50 000 на ден можем да вакцинираме, в юни можем да вакцинираме по 55 000 души на ден. Ако тези темпове можем да ги осигурим като брой вакцинирани лица, още в края на юни можем да постигнем колективният имунитет. И още една заповед на здравния министър в оставка от този следобед. Забранява се влизането в България на граждани от Индия, Бангладеш и Бразилия и някои африкански държави. Иначе у нас поредно разхлабване на мерките. От 1 май отпада изискването магазините за хранителни стоки да осигуряват коридор за пазаруване на възрастните хора в часовия диапазон от 8.30 до 10.30 сутринта. От днес отварят баровете и дискотеките. Допуска се публика на спортните състезания на открито при спазване на дистанция и заемане на 30% от местата. По-рано от предвиденото, от 10 май в училище се връщат 6 и 11 клас. Вакцинационният сертификат трябва да улеснява свободното движение в Европа, без да създава дискриминация. Това се съдържа в позицията на Европейския парламент за COVID-сертификат, която беше приета днес от евродепутатите. Сертификатът ще важи 12 месеца и ще освобождава притежателите му от карантина, самоизолация или тестване. Беше прието още страните от Евросъюза да осигурят достъпно и безплатно тестване. Здравният министър в оставка обяви решението на Здравната комисия за стартиране на преговори с Русия за доставка на ваксината Спутник за незаконно. Костадин Ангелов беше на среща при премиера в оставка Бойко Борисов. На нея присъстваха министри от кабинета. Костадин Ангелов обясни, че решението на Здравната парламентарна комисия за доставка на Спутник е незаконно, тъй като ваксината не е одобрена от Европейската агенция по лекарствата и не е лекарство, а добавка. Поставя в опасност живота и здравето на българските граждани, защото не е завършила оценката на нейната безопасност и ефикасност на европейско ниво. Така че за мен това решение не може да бъде изпълнено, защото е противозаконно. Когато Европейската агенция по лекарства я одобри, тогава ще поръчам. До тогава ние спазваме и българския, и европейските норми, правила и закони. Така че беззаконие, нека те да си вършат. Ние няма да го правим. Финансовият министър в оставка съобщи колко средства са изразходвани до момента заради пандемията. От началото на пандемията, която започна в началото на миналата година от COVID-19, до края на извънредната епидемична обстановка, която беше продължена до 10 май, което означава касово разход юни, ще бъдат изразходвани 6 милиарда и 100 милиона лева за предотвратяване разпространението на COVID-19, лечението на българските граждани, както и за покриване на социално-икономическите мерки на правителството. Социалният министър в оставка съобщи, че сме се върнали към нивата на безработица от преди кризата, която в момента е 6,7%. 300 000 работни места, както знаете, сме запазили. Платили сме до момента 1 милиард 148 милиона лева по мярката 60 на 40. Около 168 милиона лева сме платили за секторите хотелиерство, ресторантьорство, транспорт и туризъм. Това е 80 на 20. 30 000 работни места там сме запазили. 62 милиона и половина са парите, които са платени за запазване на работата на 51 600 работници по мярката запазиме. Министърът на икономиката в оставка съобщи, че от 4 април до сега фирмите са подпомогнати с над 160 милиона лева. Засилен интерес има към процедурите, които са от Българска банка за развитие. За тези няколко седмици над 5000 физически лица, включително и самоосигуряващи се, са получили безлихвени кредити в размер на над 61 милиона лева. Освен това, фирмите, които сме интервенирали към тях, има още така голяма сума. 35 милиона лева са разплатени през Национална агенция за приходите и към средни предприятия 28 милиона лева. Това само за няколко седмици. Всяка една мярка да работи, защото тя директно отива при хората. Това са 6 милиарда са отишли при хората. Много се радвам, че и безработицата падна на старите нива и ще слиза и още, защото сега се отваря летния туризъм, отварят се много работни места. Борисов се обърна и към своите опоненти в парламента. Най-важните неща, които хората очакваха да се случат, е
мажоритарни избори и да отпадне партийната субсидия. Не знам при какъв диалог зад кулисен това беше свалено от дневния ред днес. Борисов призова своите опоненти да си излъчат правителство, което да актуализира бюджета, тъй като неговото няма да го направи. А голямото великденско пътуване вече започна. Много хора напускат столицата днес, още от обяд, а на места трафикът все още е интензивен. Йоана Миланова следи пътната обстановка. Ето как в автомобил. Йоана, мисля, че си на Цариградско шосе. След малко ще излезеш от София. Каква е обстановката около теб? И това не е БНТ такси, нали? Здравейте! Да, намирам се точно на Цариградско шосе. В момента трафикът изглежда далеч по-малко интензивен, отколкото беше в по-ранните часове на деня, когато наистина много автомобили напуснаха столицата. Това, което днес ми направи впечатление, че наистина изключително засилено полицейското присъствие на изходите от столицата. От МВР съобщиха, че такова ще бъде днес и утре не само около София, но и по пътищата в цялата страна. Също така съобщиха и цялата налична техника за контрол на скоростта ще бъде извадена на пътя през следващите дни. Ще се следи не само за шофьори, които се движат с превишена скорост, но и за такива, които сядат зад волана след употреба на алкохол и наркотици или пък без шофьорски книжки. Полицаи ще има и на участъците, които са в ремонт и при необходимост ще регулират движението. Отново повтарям, трафикът в момента на изходите от София изглежда далеч по-нормален, отколкото по-рано днес. Благодаря, Йоана, но все пак очакваме по-интензивен трафик по край тези празници, защото вече се пътува трудно в чужбина. Турция, например, влезе в най-строгия локдаун от началото на пандемията. През следващите 3 седмици в страната ще важат редица ограничения в опит да се овладее коронакризата. Голяма част от фирмите ще работят от вкъщи, хранителните магазини ще бъдат отворени през седмицата до определен час, а кафенетата и ресторантите ще предлагат само услуги за доставка по домовете. Часове преди локдауна наш екип провери капитан Андреево какъв е интересът на пътуващите към Турция за Великден. Два чартърни полета до Кападокия, пълни с родни туристи, са отменени само вчера, разказаха пътуващите. Причината – наложената карантина в Турция. Часове преди пълното затваряне на Турция, пътуващи от България към южната ни съседка на почивка не липсват. Голяма софийска група заминава за Кошадаса. Резервацията е направена преди повече от година и отлагана два пъти. Българите са обнадеждени и от факта, че наложените мерки не се отнасят за чуждестранните туристи. Имаме негативни PCR тестове и предполагам всички останали, които ще бъдат там, също ще имат такива, така че нямаме повод за притеснение. Решихме да пътуваме за празниците. Нямаме рестрикции от туристическата компания, така че пътуваме. На туристите, колкото знам, нищо не им е забранено. Даже турски граждани с втори паспорт в момента го злоупотребяват. Не толкова оптимистични са от другата страна на границата. В Одрин българска реч вече рядко се чувала, а последните организирани туристи са посрещнали през декември. Тук е най-оживеният център на града. Най-големият мол. Обаче, както виждате, има не повече от 5 автомобила от България. Преди не беше така. Преди почти половината от колите бяха от България. Хотелите са отворени, само за чужденци обаче, и те ще могат да посещават Турция с отрицателен PCR тест, макар че кой би искал да пътува при такива условия. Гражданите на Турция няма да ходят на работа, няма да празнуват, няма да излизат от вкъщи, освен до най-близкия магазин за хранителни стоки, и то в много ограничен времеви период. Докато е в сила строгата карантина, търговията ще бъде ограничена. Така, за празниците Одрин се оказва невъзможна дестинация. Тази година няма да има пазар в Одрин. Заради локдауна повече пътуващи има от Турция за България. И българи, и турци се надяват след 3-седмичното затваряне пандемията да бъде овладяна и да се пътува спокойно. Сега към другата ни южна съседка Гърция. Около 20 000 българи ще пътуват за там по Великден, по данни на Института за анализи и оценка на туризма.
Гърция се готви за Велик ден с прогнозни температури от 35 градуса, но с ограничения в придвижването между отделните области. Столицата Атина и областта Атика. Много от храмовете решиха да вземат допълнителни предпазни мерки в дните на Страстната седмица. Вижте. Мобилни екипи извършват бързи тестове за коронавирус пред църквите в Атина и областта Атика в Гърция. Целта е да се засили сигурността, особено за тези, които работят в храмовете, предвид ежедневния им контакт с вярващите. Дадена ни е възможност да защитим нашите хора и да представим по-добър образ на църквата по време на тези дни от Страстната седмица. Чрез тази възможност за присъствие и същевременно предпазване, както за нас, така и за вярващите, това е отговорност, за която църквата ни даде насоки от самото начало. Свещениците се надяват, че с тези бързи тестове всичко ще мине гладко до Възкресение. Все пак експерти препоръчват на посещаващите църковните служби да носят по две маски, поставени една върху друга, за да се предпазят по-успешно от инфекция. Много от гърците няма да могат да се възползват от хубавото време по Великден, нито пък ще могат да отидат на плаж. Още в края на миналата седмица полицията изгради пропускателни пунктове по магистралите около Атина и останалите големи градове. Връщаме се у нас. Празниците за едно семейство от Разградско ще бъдат доста тежки тази година, защото 3-годишно дете падна в метален съд с разтвор на сода каустик в село Дянково, докато играе. Получило е втора степен на изгаряне на лицето. Състоянието му е тежко. След като му е оказана първична помощ в Разградската болница, е откарано във Военноморската болница във Варна. 3-годишното момиче още с нощи е транспортирано в отделението по анестезиология на Военноморската болница във Варна. Настанено е заедно с майка си в шокова зона. Детето е в тежко състояние, но стабилно към момента. Пораженията са по лицето и устна кухина, но няма данни за засягане на орофарингс и гласни връзки. Прогнозите на лекарите са оптимистични за възстановяването на детето, но все още е рано да се каже колко сериозни ще са белезите. Това е дете. Те са жилави. Имат големи възможности за възстановяване. 3-годишното дете е паднало в тавата с сода каустик, докато е играло на двора. По думите на негови близки, баба му е използвала разтвора, за да почиства съдове. Майка ми беше с сода каустик, чистише приборите и детето покрай нея и се спъна и падна. Семейството отдавна живее в селото. Първо били под найема, от 9 години си купили къща. Дядото и прабабата се занимавали с калайджийство. Семейството има и строително-ремонтна фирма, изкупува и стари коли за части. Съседите разказват, че децата са добре гледани. Деца проблеми няма. То няма никой вина. То дети. Е, бързо ставам. Трябва се около тях да тичаш на тъй, не тъй, да наблюдаваш. Според полицията няма данни да е било неглижирано и в случая става дума за нелеп инцидент. Един интересен казус. България трябва да издаде документ за самоличност на дете с две майки от еднополов брак. Това е становището на генералния адвокат към Съда на Европейския съюз в Люксембург. Случаят стигна до Европа, след като столичната община отказа да издаде акт за раждане на детето, в който да са записани и двете майки. А административният съд в София изпрати запитване до европейските магистрати. Бебето Сара е родено в Гибралтар в семейство на българка и британка. Родителите обаче се сблъскали с отказ да бъде издаден български акт за раждане на детето. Надеждата, че момиченцето им все пак ще има документ и ще може да пътува свободно, идва след становище на генералния адвокат на Съда на Европейския съюз. България не е длъжна да издаде акт за раждане с писани двете майки спрямо вътрешното законодателство, но за да може да се упражнява правото на свободно придвижване както на майките на детето, така и на самото дете, то документ с вписани двете майки и детето трябва да бъде издаден. Въпросът е какъв би бил той. Майките на Сара не крият вълнението си от становището. Надяваме се решението по делото да бъде и повратна точка, която да помогне на други семейства като нашето. Много се вълнуваме от възможността да можем да пътуваме заедно като семейство и дъщеря ни най-накрая да види своите роднини в България и Великобритания. Докато излезе документа за самоличност, обаче Сара остава българче, но не съвсем. Детето де юре по закон е български гражданин, но де-факто няма как да упражни това право. Най-лесно може да кажем как човек няма право до здравна помощ, няма право да се ползва социалните услуги, детска градина, училище.
За подобен казус ви разказахме през октомври. Българката Виктория Мичнар тогава сподели, че в България не може да фигурира факта за раждане на дъщеря си, родена от нейната половинка. Причината – трябваше да докаже биологично, чие е детето. То аз нямам никакви права върху дъщеря си. Ако нещо се случи с моята партньорка, в България аз нямам никакви права. В Щатите това е стои по различен начин, там се водя пълноправен родител. И за да бъде пълноправен родител, Виктория и семейството се върнали обратно в Съединените щати след 2 години и половина неуспешни опити за получаване на акт за раждане. Заминаха момичетата, бяхме всички потресени, но аз напълно ги разбирам. Нали, в тази ситуация те колко време да чакат, но то стоеше извън здравната система, невидимо. Няма ко. Защо? Защото има 2 майки. Абсурд. Сега погледите на семействата с казуси като тези са насочени към Люксембург. До 2 месеца се очаква да излезе решението на съда с указания, които след това административните магистрати в София трябва да приложат. Кметът на София Йорданка Фандъкова освободи от длъжност дългогодишния заместник кмет по култура и образование на столичната община, доктор Тодор Чубанов. Причината е голямото забавяне на проектите за реставрация на минералните бани в Овча купел и в Горна баня. От БСП София пък излязоха със становище, че освобождаването от длъжност на заместник кмета на София е отдавна чакано и много закъсняло. Проектите за реставрация на минералните бани в Овча купел и Горна баня се забавиха чувствително по вина на кмета по култура Тодор Чубанов, обясни кмета Фандъкова. Това е и причината за освобождаването му от длъжност. Заради неспазените срокове се наложи процедурата за банята в Овча купел да се прекрати и сега трябва да се обявява наново, каза още столичния кмет при посещението си в приюта в Сеславци. Трябва да се работи по-активно, трябва да се работи по-динамично. Такава ни е работата, такова е времето. Много ще кажа, прекрасен млад човек, който има голямо бъдеще и в науката. Той самия помоли да може да се съсредоточи върху докторантурата, която прави в сферата на археологията, но в същото време ни трябва човек, който да е много енергичен, който да може да представя много по-активно културните събития в София. На страницата си във Фейсбук доцент Чубанов написа, че обществената работа върви ръка за ръка с това да бъдеш отговорен и ако не успееш да постигнеш очаквания резултат, да носиш почтенно своята отговорност. Убеден съм, че ще успее и реставрацията на знаковите бани в Овча купел и Горна баня, които спасихме само преди няколко години от мераци за неясна приватизация, написа още той в профила си. Все още не е ясно кой ще е новият заместник кмет по култура. Временно длъжността ще заеме кмета по социални дейности в столичната община Албена Атанасова. След протести на жителите от столичния квартал Бояна, кметът на София Йорданка Фандъкова, инвеститора на кварталния стадион, се споразумяха да запазят сегашния вид на игрището с естествена трева и напълно свободен достъп. Припомням, че бившият национал Даниел Боримиров имаше намерение да построи на мястото нов спортен комплекс с игрища за футбол и тенис. Заради недоволството на жителите на района, обаче Боримиров ще има възможност да реализира проекта си на друго подходящо място в града, написа във Фейсбук профила си столичния кмет. След няколко съдебни заседания все още няма решение каква ще е съдбата на подпорната стена с хотел край Алепу. Докато се чака съдебно решение по казуса, фирмата инвеститор на строежа смени собствеността си. Сега местен бизнесмен поема управлението и възнамерява да завърши проекта до край. Ще може ли да се случи това обаче? Да видим. Заради негативната кампания около строежа, фирмата инвеститор на проекта се отказала от него и продала всичките си акции на местният строителен предприемач Стоян Василев. В този си вид брегоукрепителното съоръжение не е красиво, но то и не е предвидено да бъде красиво, тъй като то е част от един цял комплекс. Ако проекта бъде завършен, района ще придобие съвсем различен вид, ще бъде красив, облагороден, поддържан, озеленен. Прокуратурата обаче оспорва проекта. Открити бяха няколко документни нарушения около издаденото разрешително за строеж. Ако съдът в Бургас уважи протеста на прокуратурата, то строежът край Алепу ще трябва да бъде съборен. Според новият инвеститор обаче това би довело до екокатастрофа. С това укрепление е спряно свлачището, категорично е доказано и от замерванията. Но природозащитници разказват, че тук никога не е имало опасност от екокатастрофа и съответно нужда от укрепление. Преди да започне строежа,
не беше видно да има свлачище в района и местните хора знаят и ние, като сме обикаляли по терен, не сме виждали свлачище. Нещата така се умешаха, че всъщност не можахме да разберем кой точно проблем се решава с въпросния строеж. Към момента строителните дейности по проекта са спрени и се изчаква решението на съда. Инцидент в Германия, 4 убити и 1 тежко ранен в клиника за хора с увреждания в Потсдам, край Берлин. По случая задържана 51-годишна служителка в тази клиника. Вероятно тя е извършителя, но какви са мотивите й, все още се разследва. Телата на жертвите са открити в стаите им в специализирана ортопедична клиника за хора с физически и умствени недъзи, включително незрящи и аутисти. Според германската преса, убитите са пациенти, някои в тежко състояние, налагащо помощно дишане с респиратор. Трагедията се разиграва в отделението за лечение на болести по мускулатурата и скелета при хора с ментални проблеми. Смъртоносните нападения са извършени с нож. Раните са нанесени при упражнено крайно насилие, констатира първоначалният оглед. При връщане у дома след работа за подозряната 51-годишна служителка на клиниката е казала на мъжа си, че през деня е убила няколко души, а той позвонил в полицията. Към момента тя е временно задържана в полицията. Днес ще бъде изправена пред регионалния съд в Потсдам, който ще реши дали да разпореди предварителен арест. Специализираната клиника в Потсдам разполага с 160 легла и 300 души персонал. Комплексът предлага постоянни грижи и включва жилищна част, училища и работилници. Ръководството на болничното заведение изрази съболезнования към близките на жертвите. Премиерът на провинция Бранденбург Дитмар Войтге заяви, че е шокиран от случилото се. Алексей Навални се появи за първи път публично, за първи път откакто проведе гладна стачка в затвор. Той участва по видеовръзка в съдебно заседание, на което беше отхвърлена жалбата по делото за клевета, заведено от ветеран от войната. Съдът запази наложената на Навални глоба от 850 000 рубли. Опозиционерът изглежда отслабнал и изтощен, отбелязват западни медии. Неговите сподвижници обявиха, че разпускат щабовете в страната, след като Московската прокуратура спря дейността им. Водещата европейска телевизия Евронюс подписа партньорско споразумение с българската телевизия Европа. Така от септември ТВ Европа става Евронюс България. Телевизията обяви партньорството си с Евронюс на рождения си ден при навършването на 20-та си годишнина. Изпълнителният директор Георги Харизанов напомни, че целта на сътрудничеството е постигане на още по-голямо доверие от страна на зрителите. А президентът на Евронюс Майкъл Питърс добави, че новото партньорство ще даде допълнителна стойност на медийния пазар в България. Днес е Велики четвъртък, денят в който Православната църква с богослужение припомня тайната вечеря, на която Синът Божий дава последни напъствия на своите ученици и пророкува смъртта си. По време на тайната вечеря Христос установява тайнството на причастието и затова вярващите християни, които са спазвали поста, могат да се причастят днес. Като символ на възкресението и живота, днес по традиция боядисваме и яйца. В Бачковския манастир всяка година се боядисват съответния на годината брой яйца. От рано тази сутрин в Светата обител служители и доброволци боядисаха 2021 червени яйца. Те ще бъдат раздадени на поклонници. И какво е най-важно, особено по празниците? Дали времето ще бъде хубаво и приятно навън? Христина Балинска вече е в студиото. Добър вечер, Христи. Какво да очакваме? Добър вечер. С две думи, едно подранило лято ни очаква в събота и неделя, включително и по Черноморското ни крайбрежие, особено на юг. Не изключено на Великден, точно температурата в Бургас да достигне 30 градуса. Ще има обаче и райони с грамотевични бури. Подробностите след минути в прогноза. Благодарим ти. Ние се разделяме тук. Приятна вечер.